Здравейте! Отново съм в Калугерово. Този път намерих нещо по-интересно. Ето това сметище, което се намира точно на река Тополница. Това е река Тополница, която виждате там среща, водата. А това са изхвърлените отпадъци. Строителни отпадъци, шишета, найлони, гуми. Сега ще се разходя по-нататък. Да видим там какво се изхвърли. Обувки, чували, бутилки, матрак. Изобщо, който каквото си има. Това е реката отсреща. Река Тополница. Река Тополница се влива в язовир Тополница. И там се отива в Марица. И всичко това с един дъжд отива в реката. Ето това е. Продължавам нататък. Строителни отпадъци. Да видим нататък какво има. Затъгала. Отново. Изобщо по цялото протежение на реката са изхвърлени боклуци. Чували. Кой знае какво е вътре. Отново е реката. Едно, че не е почистена реката, ми допълнително е замърсена с допълнителни битови отпадъци. Тук пак замърсено. Тук е изхвърлено с разни от двора, кой каквото си има. Просто хората си изхвърлят. Ето, тук бутилчици, разни. Така. Това е реката, виждате съвсем близко. Да видим там отсреща има едно голямо сметище. Тук постоянно има боклуци. По пътя. Навсякъде. Погледнем как е в реката. Реката иначе е хубава, има вода, бистра е водата, вижда се отдалече. Обаче, тук на брега, вижте какво става. Така. Ето тук е малко по-широчко за изхвърляне, по-удобно. Идват с колата хората, изхвърлят се и си отиват. Ето тук това всичко е заринато с боклуци, строителни отпадъци, тухли, мазилки. Изобщо кой какво си има. Ето тук, тухли пак. Отпадъци навсякъде. Нататък също. А там също нататък. Нататък, може би, по протежение на реката. А всичко нататък са отпадъци. Съжалявам да ви го покажа в този хубав слънчев ден, но това е положението. Цял прозорец. Някой му трябва дървен. Какво ли е това тук? Пластмаси.